доста популярни са енергийните напитки в днешно време, особено при подрастващите, тинейджерите. Не са много научните данни, ще съгласите с мене, които да изследват негативните ефекти по отношение на съня, но са широко известни съставките на тези енергийни напитки. Факта, че кофеинът там е в пъти по-висок, факта, че има съставки като таурин, гуарин, които допълнително събуждат мозъка, а именно тези напитки, освен като приятни газирани сладки през деня, се консумират и като разредител на алкохол вечери, когато има, да кажем, такива, да ги наречем мероприятия, което може да си представите нашите зрители, че пак влияе много негативно върху съня. Хубаво е да се помисли, ако не за нас самите или за деца, за които се грижат зрителите, които ни гледат, защото де-факто това се консумира много на днешно време, има много негативен ефект.